Видео Мечев Продакшн. Специјален поздрав за Ариф и Ани, фамилија Арифови с најголемите пачки по 100 тачки од Дрјаново. За најдобри Ариф Транс, Белгија, Холандија, Германија, поздрава е с 50 евро. Јаша! Ариф Транс од Дрјаново, ага патрон, ага шеф, Ариф Тариката. Ага патрон, ага шеф, няма Ариф втори като теб. Најголям си Ариф бизнесмен, и за жените джентълмен. Ариф патрона од Дрјаново. На теб с парите ти върви, караш Ариф на яките бусове. Имаш си авторитет, всички имат на Ариф респект. Баш патрон си најголям, всички знаят Ариф ти си шефът там. Пред тебе мафија не върви, името ти плаши ги. Ариф патрона, Ариф Транс, ага патрон, ага шеф. Senin gibi ikinci bir Arif yok. En büyüksün Arif, iş adamı ve kadınlara karşı bir centilmensin. Дрјаново, patronu Arif Trans. Ага патрон, ага шеф, няма Ариф втори като теб. Најголям си Ариф Транс, и за жените джентълмен. Arif patrona od Дрјаново. Parayla işlerin hep yolunda, Arif'en havalı arabaları sürersin. Bir otoriten var, herkesin Arif'e saygısı var. Asıl patronsun, en büyüksün, herkes bilir orada şef sensin. Senin karşında mafya duramaz, adın onları korkutur. Arif patron, aga patron, aga şef. Няма Ариф втори като теб. Најголям си Ариф Транс, и за жените джентълмен. Ариф патрона од Дрјаново. Номер 1 Видео Мечев Продакшн.